Така. Ето го и обещания лайф на български език. Както може да се сетите, вече съм на път. В събота плановете са други. Какво иска да ви кажа много важно днеска за деня? Искам да ви кажа, че просто да ви попитам, да те попитам, колко дълго време решаваш да си в това детско обидено настроение? Когато аз съм обидена и не ми харесва нещо, че някой какво ми е казал, че как е реагирал и защо така е реагирал и как така можа да се случи. Мисълта ми е такава, какво се случва, когато аз цял един живот съм в рамките на обиденото детенце и все нещо ми е мъчно и все на някой съм обидена и все нещо не ми харесва. Това се случва тогава, когато аз не искам да видя, че в живота всичко е в моите ръце. Това се случва тогава, когато аз вярвам, ми е по-лесно да обвиня някой друг, системата, колегите, комшиите, семейството, някой друг, отколкото аз да кажа, Джана, той живот е в моите ръце. Той живот е такъв, какъвто аз си го направя. И да стана реален, истински, наистина истински човек на моето време, на моя живот, на моите мечти, на моите планове. Тогава аз ставам творец, когато аз реша, че моя живот е моята реалност, моите мечти и моите планове. И не съм обиденото детенце, дето се сърчи цял живот на някой за нещо. Тогава, когато аз реша да взема всичко в моите ръце, тогава ставам звездата на моя живот, тогава ставам перлата в моята реалност. Тогава излизам от това състояние на жертва и нещата се случват по възможно най-нежния дантелен начин. И тогава нещата привличам, каня буквално в живота си правилния човек, правилната ситуация, правилните събития даже. И когато говоря за тези неща, ми е много важно да кажа, че ние може да определиме какви мисли имаме. Защото нашите мисли са мислите, които определят моите мисли са мислите, които определят моя начин на живот. Моя реален начин на живот, моето виждане към света, към цялата околност, за всичко. И когато аз реша да живея един живот, който за мен е много добър, много целенасочен, много определен, всички тия небвиркунген. И когато аз реша да бъда собственик на моя живот и творец на моята реалност, както Стоян ни учи, тогава нещата се получават по най-прекрасния начин. Тогава аз определям какви мисли имам в главата. Тогава аз вярвам сама, че аз мога винаги да определя да бъда ресурса в моя живот. Да определям нещата такива, каквито са. И аз като MBA ментор, фамилен, семейен констелатор, бизнес констелатор, супервайзор от Академия Щастлив живот на Стояна Нацева, много искам да кажа, че нещата в живота са такива, каквито аз сама си ги определям. И една констелация не е това, което ще направи чудото чудо. Нещата се получават, когато аз взема решение систематично да направя от живота ми празник. С една, две, три, четири, пет констелации, толкова колкото да сменя филтъра пред очите си, да видя, че наистина всичко е в моите ръце. Но мисълта ми е такава, не тук да ти... Да, естествено, че искам да ти кажа, че всичко е в твоите ръце и че дали ще правиш констелация, това е едно великолепно решение, което от 0 към 10 веднага те вкарва в едно ресурсно състояние. Методът е такъв, че Direct Change Solution, метода на директната промяна. Какво значи това? Аз казвам думи, които успокояват моя мозък. Когато моя мозък е успокоен, него никой не може да го лъжиш, той пуска на подсъзнанието
информация, че нещата се случват, че нещата са правилни. И аз чрез моето подсъзнание виждам, че не привличам в моята реалност вече хора, които ми натискат бутоните и постоянно ме обиждат там, където и без това съм обидена. Методът е феноменален, защото със всеки следващ ден мога да видя по начина ми на живот, по начина на обкръжението, колко прекрасно всичко се променя, когато аз взема живота в моите ръце. И понеже е есенно време и понеже нещата се случват, както казах, по най-прекрасния начин, констелацията е нещо, което аз години наред се занимавах и четах книги и ходих на курсове и въобще личностното развитие е нещо много, един процес. Но констелацията е нещо, което буквално ми отваря очите, пада пердето, дигат се облаците, защото по един много, много подреден начин, по един много системен анджек начин, виждам аз кой съм в цялата система. Виждам за какво се случва в живота и тогава решавам да го направим видеото малко по-тихо. И тогава, когато аз по един определен начин видя, че моят живот започва да се подрежда, че аз в цялата система вземам моето място и моята функция. Констелация значи системен коучинг, който в нашия западен век, в нашия западен свят, констелацията е не чак толкова познат начин, колкото системния коучинг. Малко или много става дума за едно и също нещо. Когато аз осъзная когато аз осъзная, че аз съм в една малка частичка от милиардното, когато аз осъзная, че аз съм една малка частичка от това, което мога да определя, тогава нещата се случват по най-прекрасния начин и тогава аз съм твореца на моя живот. С любимия сме като две малки деца. С любимия сме като две малки деца. Винаги трябва да се докажем кой ще кара колата. Ма няма нищо. Както виждате, живота всичко е дъживо. Както виждате, ние сме си научили уроки, системата е система правилна и подредена. Мисълта ми е такава, че когато аз видя от системно погледнат начин, констелация значи система. Част в една отношение, в една подредба имам тази и тази функция. И това е магията на констелациите, че когато аз видя в тази система каква е моята функция и си подреда отношенията, думите, мислите, чувствата, тогава моят живот става подреден. Тогава нещата се случват по най-прекрасния начин. Та мила моя душа от светлина, от обич, от вдъхновение, от много хубави чувства, искам да ти кажа, че единствения и най-краткия и най-сигурния начин е констелация. И понеже аз много обичам констелацията и съм направила вече десетки, стотици хубави, успешни, сполучливи констелации, които на човека са му донесли много голям резултат. Много добро откритие. Видяла е в подаръка и подредбата. Намерил е пътя в живота си. Та сега за есенно време, с много вдъхновение, с много обич към тебе, съм подготвила съм зашнурила един такъв прекрасен пакет от 5 констелации, които променят нещата. Правята със всеки следващ ден твоята най-добра, прекрасна версия.
И понеже е есенно време и е на време на плодове, на изобилие, тук и сега, в рамките на тая седмица, всеки, който ме контактира, пише ми на S Messenger, тук има моя календарен термин, съм подготвила 5 констелации за една брилянтна цена. Дайте си най-доброто. Позволете си най-доброто. Живота е преди и след констелациите. Особено когато вярваш в себе си. Чрез мен. Обичам те, благославям те и до следващата събота. Всичко добро от мен и довиждане и до нова срещи.